с деца в продължение на 4 години и през този период некратък мога да кажа, че децата много по-бързо усвояват преподадената лексика, преподадения граматичен материал, както и развиват свободни говорни умения и това, до което всички възрасти могат да им завидят, усет към английския език. Въпреки че на по-ранна възраст децата идват при нас по желание на родителите, след година или две те самите вече проявяват желание да учат при нас. И това предполагам, че се дължи както на уменията на преподавателите, така и на начина, по който се поднася преподавания материал. Друго важно нещо за стимулирането и за мотивацията, както наричаме учениците, това са учебниците, които представляват голям интерес за децата, тъй като те отговарят на възрастовите им интереси, стимулира ги не само да развиват речта си, но и да мислят. И освен това ги запознават с културата на английския народ и на англоговорящите страни. Друго много важно нещо за учебниците, по които аз работя, е, че развиват неусетно и безболезнено децата умения, които им помагат при полагането на изпитите за